по-късно, като стане по-тъмно, ще се вижда перфектно. Добре, аз го снимах. Ти сам искаш да ти снимам. Чакай! Чакай още! Айде още ни иска! Али ти си от кос? Да! Помяма кой друг да това? Аз съм запазил маската. Аз искам да се мушам. За този семинар се оказа, че ако си фирма, ти е по-трудно да правиш ефтия висал, колкото ти си частна. Ето, айде. Я чакам, стачу.